내가 Чакай малко, блоки малко. Wicked Suzy, гледай. Гледай го, бе! Гледай го, бе! Гледай го, това е нормални, бе! Абе, я да му това, бе! Си канал, до сега никога не беше виждал влак. Искам този момент да се клипа. Искам този момент да се качва по компилации. Те е било с огромните 10! Те е било с огромните 10, бе! Боже мили, господи, бе! Абе, давайте ги тия W-та, бе! И Дерек се продължава с още един съпис, бе! 5 левел влак, бе! 5 левел влак сме, бе, ненормалници! Лево 4 completed, give a съп на Росен поименно! Благодаря ти, Дерек се! Full chance pop W-та, бе! Леле. Дерек се с още един, бе, братле. Това са в столото 60, бе! Навън,